Какво трябва да знаят родените през септември? Искам да ви кажа, че през септември се раждат невероятно талантливи хора. Тяхната родова задача е да разкрият своите таланти и тези на рода си. Не трябва да се страхуват да излизат сред хората. Не трябва да се притесняват от слава, от сцена или от някакви подобни изяви. Трябва да работят не там, където е изгодно, а там, където им е интересно. Септември е 9-тият месец, а девятката е енергията на отшелника. Девятката трябва да споделя своята мъдрост с другите. Да разкрива своите лечителски способности, включително умението да лекува с думи. Да развива своята интуиция и да придава своите дълбоки знания на другите. Като всяка друга енергия, и девятката има своите минуси. Отшелничество, аскетичност, склонност към уединение и изолация, интелектуална гордост, нежелание да споделят своите знания с другите и нежелание да помагат на другите. Така наречения синдром на самозванеца, когато мислят, че не са достатъчно добри да вършат някаква определена работа, макар че притежават всичките необходими знания за това. Склонност към депресия. Какво бих препоръчала? Развивайте своята интуиция, като вариант чрез медитация. Изучавайте духовни знания и придавайте своята мъдрост на другите. Не се затваряйте в себе си. Помагайте на другите и най-важното, не отказвайте помощ. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се видеото да е било интересно и полезно за вас. Пишете долу в коментарите дали познавате хора родени през септември или напишете вашия месец на раждане и аз ще ви дам кратка характеристика на вашия месец. Всичко хубаво ви пожелавам. Чао, чао!